Ви запознаем с актуалните изменения по платформата по отношение на обучението на кандидати и вече влезналите в сила изменения от 12 декември 2024 година. Като първо, това, което бихме желали да направим, е да минем през платформата и да регистрираме първо един кандидат за обучение. В този кандидат за обучение ще изберем ЕГН, което не е било използвано в тестовата ни система. Правим съвсем нормалната регистрация, за която вие сте добре запознати. Работим изцяло в тестова система, затова ще използваме невалидни данни. Този кандидат ще го запишем за категория Б, като изберем учебен план без правоспособност. Както добре знаете, тези кандидати, които са записани след 12.12.24 година, се обучават по новите учебни планове, а кандидати, които са имали започнато обучение преди 12.12.2024 година, се обучават и биват привършвани и изпитвани по старите учебни планове. Това, което имаме като новост, това е избора на това дали този кандидат ще има учебен картон по практическо обучение на хартия или в електронен вариант. Тоест в момента след 12 февруари 2025 година кандидатите, които запишете, ще можете да изберете дали ще отчитате практическото обучение по електронен път или, както и до сега, на хартиен учебен картон. Това нещо ще е възможно, обучението на хартиен учебен картон, до 12 юли 2025 година. Тоест в този преходен период, вие за всеки един кандидат, който записвате, ще можете да изберете по какъв начин бихте желали да го обучите. След като регистрираме този кандидат, ние ще имаме възможност да направим също и група за обучение. В групите за обучение, както и до момента, можем да изберем група за обучение, примерно за категория Б. Тази група за обучение пак можем да изберем дали е насочена към кандидати по новите учебни планове или по старите учебни планове. Както и тук, в самата група за обучение, можем да отбележим и да кажем дали ще водиме дневник на електронен или на хартиен носител. Като пак електронният носител може да бъде воден след 12 февруари и на хартияния дневник може да бъде воден до 12 юли тази година. Избираме електронен дневник, избираме групово обучение. Тук, както сте запознати, можем да си добавим кандидата, който желаеме за обучение, можем да добавим преподавателя, с който желаем да обучаваме и имаме възможност да изгенерираме автоматично график или да направим график с добавяне на часове на ръка. Винаги можете да добавите повече от минималния изискуем брой часове, добавяйки часове на ръка, ако това е необходимо. Тук избираме кога ще започне обучението, тъй като това е тестова среда, ще изберем период далече в бъдещето, за да не конфликтираме с вече направени тестови групи. Допълнително това, което е направено, се показва един уникален идентификатор на кабинета, който е вписан в вашето разрешително, както и броя места, които са вкарани като брой места за конкретния кабинет. Тоест в момента вие може да запишете толкова кандидати за обучение, колкото брой места имате зададени в конкретния кабинет. Тук можете да изгенерирате график, като този график, ако водите
обучението на хартия трябва да отговаря на на електронен носител, трябва да отговаря на реалния график, в който ще провеждате обученията си. След като избереме началния час и броя часове, както и дневната заетост, можем да изгенерираме графика. Остава незадължително въвеждането на раздели точки при генерирането на графика, като можем да запазим този график, което и направихме, и да правим промени, ако желаем, до предходния работен ден на деня, в който ще се провежда самото обучение. Сега това, което също можем да направим, е да влезнем в кандидатите, които преди тук що записахме, и да видим какво ново имаме тук. Тук имаме информация за това дали този кандидат има дневник, който ще се води в електронен или хартиен вариант, както и дали обучението по практика и картона ще се водят в електронен или хартиен вариант. Това, което се случва след 12 февруари до 12 юли е, че за кандидатите, за които е отбелязано, че водят дневник по теория на хартиен носител, за тях, за да се отбележи, че са преминали теоретичното обучение, ще е необходимо да е изминал последния час, който е дефиниран в дневника по теория. Тоест, няма да се търси дали до 12 юли 2025 година няма да се прави проверка дали кандидата има нанесени отсъствия и присъствия и дали има присъствие на достатъчен брой часове. Ако той е записан в група, в която е преминал последния час, ще може да бъде отбелязано като преминато обучение. За кандидатите, които са записани на електронен дневник, и за всички кандидати, които ще са записани за електронен дневник след 12 юли, ще е необходимо, за да се отбележи, че е преминато обучението по теория успешно, този кандидат да е покрил всички точки по всички теми, които са заложени в конкретната учебна програма, като също е изпълнено изискването за минималното присъствие на кандидат, т.е. няма повече от максимално позволените отсъствия за конкретния учебен план или за съответната учебна програма. По отношение на практическото обучение, за кандидати, чието картон е на хартиен носител, до 12 юли ще се прави проверка дали е изминато минималното време за обучение, което е трябвало да измине за съответната учебна програма или респективно учебен план. За кандидати, които са на електронен картон, ще се прави проверка дали броят часове, които е трябвало да бъдат дадени за конкретния кандидат, реално са дадени и дали всички точки от всички теми, които са в практическото обучение, са били извършени. Тоест, ако изберете да работите с електронен дневник или с електронен картон, вие ще имате реално същата система, каквато бихте имали и след 12 юли. До тогава все още остава възможността да изберете хартиен дневник и хартиен картон, което ви дава възможност да работите реално както сте работили между 12 декември и 12 февруари. Това са разликите, които се появяват. Така, сега допълнително бих желал да видим някои
неща, които са за кандидати, които в момента са започнали обучение. За тях имаме един примерен кандидат, който е по новата учебна програма за категория Б, за който имаме допълнителни часове, които са препоръчани от преподавател. Тоест в рамките на последния час, след края на последния час от задължителния набор от часове, преподавателя има възможност, по практика има възможност да даде препоръка на кандидата за допълнителен брой часове. Това нещо остава като следа в информационната система, както и в досието тук виждате по отношение на практическото обучение информация за преминатите часове с раздели и точки, както и информация за изминатите километри, както и евентуално да можете като ръководител на учебна дейност да видите къде е проведено това обучение. Като можете да видите на картата маршрута, по който е преминал курсиста с преподавателя. Допълнително, чрез ПУК кода, който вие трябва да предоставите на курсистите, курсиста респективно може да види информация за това какви часове е преминал, както и информация за това какви допълнителни часове има, колко допълнителни часове има препоръчани и каква част от тях той вече е минал. Курсиста също в този случай има един задължителен час, той е минал 6, т.е. може да вкара винаги повече часове, отколкото с минималния брой, който е по учебна програма. Също важи и за теорията. Там винаги към всяка една група имате възможност да добавите допълнителни часове над тези, които са вкарани като минимални изискуеми. Тук също курсиста има възможност да прегледа всеки един от часовете, които вие сте му дали. Така, по отношение на теоретичното обучение, можем да влезнем при един курсист, който е с теоретично обучение, който вкарахме току-що. Тук имате възможност да видите информация за предстоящите учебни часове, както и за преминатите успешно учебни часове. И по теория. Така, относно възможността за отбелязване на отсъствие и присъствие по време на теоретичното обучение и за стартиране и водене на електронен картон, имаме възможност през меню преподаватели, след инсталиране на мобилно приложение на вашите мобилни устройства, да обвържете конкретното мобилно устройство на даден преподавател с неговия профил в информационната система. За целта на сайта на Автомобилна администрация, както и на autoispit.com, ще сложим линкове, от които ще ви водят към Android маркета и iOS маркета, откъдето ще можете съответно за Android и за iOS да свалите приложенията. След като свалите приложението, можете да изберете конкретния преподавател, с който желаете да обвържете в момента мобилно устройство. Като на самото приложение на
преподавателя. След пускането на приложението, сега да го затворим за секунда. Така, след пускане на приложението на преподавателя от устройството, на екрана се появява съобщение, което ви приканва да сканирате QR код. QR кода, който трябва да сканирате, се намира в меню преподаватели. Можете да изберете преподавателя, който желаете и да добавите устройство. Когато натиснете бутона за добавяне на устройство, на екрана на устройството се появява камера, с която вие може да сканирате този QR код. След като сканирате този QR код, се прави връзка между това конкретно устройство и конкретния преподавател в вашето разрешително. Тук е важно да кажем, че за да може да се направи това нещо, на устройството се изгенерира електронен подпис. За да се изгенерира този електронен подпис е необходимо устройството да има механизъм за сигурност. Т.е. трябва да има въведен или код за достъп, т.е. за да отключите екрана трябва да вкарате PIN код, или да имате лицево разпознаване или пръстов отпечатък. От ниво на сигурност това е изискване на самите операционни системи на телефоните. След като сме вече влезнали като преподавател, ние имаме възможност да влезнем първо, ако искате, в секцията практическо обучение. В секцията практическо обучение ние виждаме тези кандидати, които са, за които е отбелязано, че това лице води техните занятия по практика или е един от водещите по техните занятия по практика, като за всеки кандидат можем да избереме опцията за започване на час, като тук трябва да избереме МПС, времетраене дали ще е 1 или 2 учебни часа, като имаме възможност да избереме и кои точки, от кои раздели ще водим. След като стартираме, така, тук и преди малко инсталирахме приложението, трябва да разрешим това приложение да бъде permissions, така трябва да позволим приложението да използва позиционирането на телефона ви за отчитане на километрите. Така, след като позволихме използването, това нещо ще го автоматизираме, така че да можете само с една отметка да давате възможност да се отчитат километрите. След като сме започнали часа, в момента времето се отчита. В момента сме на едно място, затова също не се отчитат километрите. Ако се движим, ще почнат да се отчитат и изминатите ни километри. В момента може просто часа тече и се отчитат изминатите километри, както и маршрута, по който е минал съответния кандидат. Ще прекъснем този час за момента. Прекъсвайки един час, единственото нещо, което остава е историческа информация, че този час е бил стартиран и прекъснат, но той не се брои като час към задължителния брой часове, които трябва да премине даден кандидат. Допълнително, наредбата позволява в рамките на работния ден, ако сте имали техническа невъзможност да отбележите и да стартирате даден час през самото приложение, можете на по-късен етап на ръка да изберете превозно средство, час, в който е започнал този час, да въведете на ръка изминатите километри, да изберете дали е единичен или дводен час, да изберете конкретните
точки от раздели, които сте преподали и да добавите този час постфактум. Така. Тоест, ако в момента имате стартиран час, така, този кандидат вече има 2 часа за деня, затова не можем да стартираме час с него. Ще пробваме с някой друг тестови кандидат. Да стартираме друг час. Така, в момента имаме стартиран кандидат. Ако спрем приложението, падне ви батерията, рестартира се телефона или се случи нещо друго, и пуснем наново приложението, ще ни върне обратно в този час. Ако затворите приложението и измине времето, в което е трябвало да бъде даден този час, то тогава, след като пуснете на ново приложението, ще можете да отбележите дали часът е бил даден успешно или желаете да прекратите този час и да го маркирате като неуспешно даден. Ще прекратиме този час и ще се върнем в началния екран, който пуснем наново. Така, връщаме се в началния екран и влизаме в секцията Теоретично обучение. В секцията Теоретично обучение имаме пак възможност да започнем час, който в момента по график би трябвало да тече. И имаме също възможност за час, който е отминал вече, по график да влезнем, пак да изберем точките от разделите, които ще преподаваме. Винаги имаме възможност да добавим кандидат, който не е вписан в тази група, но който потенциално би могъл да слуша някой от часовете извънредно с тази група в този час. Имаме възможност да кажем дали дадените хора, които са в групата, присъстват или отсъстват и да запазиме постфактум този час, да го маркираме като предаден. Допълнително, ако в момента часа тече по график, можем да изберем този конкретен час, да изберем точките, които ще преподаваме и да маркираме дали кандидатите присъстват, като имаме възможност също да маркираме закъснение за даден кандидат. Като след първата минута също имаме възможност да отбележим даден кандидат като напуснал самия час. Тоест този системата ни информира, че този час в момента е започнат, т.е. той е в момента в работа и няма да ни даде да започнем друг час, както и няма да ни даде да започнем друг час по практика, докато този час не приключи. Окей. По отношение на самостоятелната подготовка, имате възможност за кандидатите, за които са в учебни програми, за които има самостоятелна подготовка, да маркирате, да отбележите часовете, които са преминати като самостоятелна подготовка, като преминати, чрез менюто за самостоятелна подготовка, което се намира в долната част на екрана за теоретично обучение. Също така ще можете да отбележите при създаване на група за обучение колко часа самостоятелна подготовка ще отредите за тази група, за категориите, за които това нещо е позволено
спрямо документацията. Тоест, вие сами ще може да определите колко часа самостоятелна подготовка ще имат кандидатите по съответните точки и раздели. Като за тези часове, които са самостоятелна подготовка, няма да се генерира график и няма да трябва да се правят часове, за да не се взема време от преподавател и респективно от кабинет. Тоест за тези брой часове, които са самостоятелна подготовка, ще бъдат приспаднати от броя часове, които са изискуеми за конкретната целева категория и учебна програма. Мисля, че това обхваща процеса и измененията, които са направили. Благодарим ви. До скоро!